Йордан, господин, сте добър с Царско село. Коментарът първо от тренерския щаб за този бой. Не изключително трудно може да се говори след такъв матч. Така, задълбочаваме една неприятна серия от матчове, в която губиме, но има го и това в футбола. Ще се опитаме да анализираме така ситуацията и евентуално дали има изходи изобщо излизане от тази ситуация. Предполагам, че ще има ръководство, среща между тренерското ръководство и спортно-техническото ръководство, да видим по какъв начин може да се излезе и изобщо дали може да се излезе от тази криза. Това са така първите впечатления, първите думи, които мога да споделя след мача. Вие лично имате ли желание да останете Беро и щаба съответно? Ами, имаме желание, разбира се. Искаме да видим първо обаче дали има смисъл от едно евентуално остане, защото понякога да има желание да останеш и да работиш, самата обстановка вече може да е такава, че да няма реални позитиви, които могат да се постигнат с работата. Затова казвам, че след тази среща между тренерско ръководство и спортно-техническо ръководство, която смятам, че ще има, ще обсъдим самата ситуация в детайли. Просто приличате в Беро според вас, защо този отбор не прилича на това, което може да представлява? Ми наистина така, има го този спад в играта, и обективни, и субективни причини има, но не мисля, че сега е момента точно да се взираме в тия причини. При всички положения и така негативните резултати допълнително нагнетяват обстановката и правят футболистите още по-неуверени. Говорите за среща с ръководството, кога планирате да бъде? Ами, какво планираме? Ние не е толкова важно. Въпросът е кога ще може да... Предполагам, че или днеска, или утре ще има такава среща. Тя беше насрочена за вторник. Не можа да се състои, но тя така не че стои на дневен ред, защото има доста проблеми, които трябва да се решават. Благодаря.